Здравей, България! Добро утро отново! Мъж твърди, че се е прибрал от чужбина и е сложен под карантина, но сега не може да се върне в Германия, въпреки заповедта на здравния министър и уверенията на Рези и Варна. По Вайбър ще включим Румен Йорданов, който си е в дома. Опитал се да излети, доколкото разбрахме вчера. Обаче, вместо да излети за Германия, извика на полиция, инспектор, той ще ни разкаже случая. Кажете ни първо, защо смятате, че не сте в нарушение и не би следвало да сте в карантина, а сте? Първо, моята цел беше да мина транзит през България, за което Министерството на външните работи ми казаха, че е възможно това. И поради тая причина и тръгнах. В момента, в който стигнах на територията на Република България през КПП до Ранкулак, започнаха проблемите и се оказа, че понеже съм български гражданин, нямам право да мина транзит през България, което също ме очуди. Вие къде искахте да, откъде да влезете през Дуран Кулак и да отидете до къде? Транзит през България да отида до Турция. Налагаше се да мина за лечение. За лечение. Имате и такива документи. А в този момент, в който опитахте да минете карантината, важеше ли за български гражданин, който влиза в страната? Карантината явно си важи до седмичното, но не и за тия, които минават транзит през страната. А вие, за да разберете това, дали можете да минете транзитно, казвате, сте имали разговори преди да тръгнете. Където говорих са ви казали какво? Говорих с Министерството на външните работи, които му увериха, че мога да мина, да. Представяйки медицински документ или по принцип, че можете да минете? По принцип, че мога да мина транзит през България като български гражданин. И какво? И какво се случи? Давайте хронологично, от там насетне. От там насетне, след 4-5 часови разговори с служителите на РЗИ и на ГПП, стигнахме до решение, че те са получили указания от РЗИ и Добрич да дам адрес на някакъв, на който бих могъл да остана няколко дни, да се закупя билета да покажа на проверяващите и да мога да излетя обратно. Така беше оговорката и така влязах в България. И оттам нататък... Къде обратно да излетите? Да се върнете за Германия, след като не може да стигнете до Турция, така или иначе. Това ли е? Точно така, да. И вие къде отседнахте? Къде останахте? Какъв адрес дадохте, за да изчакате? Нормално е, роден съм в този град, съм живял 40 години. Винаги има къде да остана за няколко дни, но не и за такъв дълъг период, в момента, в който вече стоя, става неудобно. Но това вече е друга тема и даже госпожата ме накара да се взема хотел. Казах, няма как да се взема хотел. И де факто, в момента, в който исках да излетя, за което говорих с Рези и Варна, да, господине, записаха данните на полета, на самолета, всичко. Можете да излетите и на летището на следващия ден вече не можеше да излетя. Аз не разбирам, в Дуран Кулак, когато ви проверявах и водихте тези разговори по телефона и със служителите там, някакъв документ подписахте ли? Така просто те за колко дни ви казаха, как прецениха колко дни да стоите при вашите приятели? Не мога да ви кажа, дадаха ми декларация за запознаване с предписание за поставяне под карантина, някакъв половин лист след това, на него пише някакви номера, не пише срок за карантина, нищо абсолютно. И така ми казаха, че са получили указания от Рези и Добрич, възможно най-бързо да си купя билет, което беше моето желание и да излетя, разбира се. И какво става точно на летището, в мига в който отивате? На летището при паспортен контрол установи се, че системата им показва, че съм в карантина до 1 юни и просто нямам право да излетя. Чувствате се в момента объркан от указанията, които са ви давали от една страна от външна, от друга страна от РЗИ-тата и накрая се сблъсквате с какво? С карантина в момента, която си продължава? Ами да, днеска трябваше да бъда на работното си място отново в Германия и това не може да се случи. Нямам представа кой е виновен за това, дали... Говорихме с... Значи с Министерството на външните работи съм говорил над 10 пъти. Включително и те говориха с служителите на летището. Казваме, едните ги тълкуват заповедите по един начин, други по друг начин. Включително и новата заповед, която би трябвало до 7 дни, който декларира, че иска да влезе без карантина, да излезе. Тя обаче от 22-ри, аз погледнах, тя важи тази нова заповед за 7-дневна, а не 14 или по-дълга някаква карантина. От 22-ри, вие на 19-ти сте влезли. Да. Проверяваха ли ви след като ви карантинираха у вашите приятели? Дали я спазвате тази карантина? Не, докато не отидах на летището, не ме провериха. В същия ден дойдоха после, когато се върнах на адреса.
Значи той е до 5 години затвор и до 50 хиляди глоба, нали така го приеха последно, нарушението на карантината. Имате ли в момента повдигнато обвинение реално? Подсъдим ли ще бъдете? Не така, че са починни дни, най-вероятно във вторник ще се разглежда случая, понеже беше запознат и следовател и дежурен прокурор и ще има нататъчно развитие най-вероятно. Ние очакваме реакция от РЗИ, търсихме ги, дали защото е почивен ден или не знам по каква причина, не успяхме да направим контакт. Вие с кого сте говорили в РЗИ? Значи искам да кажа, в РЗИ Варна говорих с госпожа Невена, не знам, там съм го описал подробно в... Невена Косева сте казал. Да, тя ме свърза с главния секретар, с главния счетоводител на РЗИ-то, които и двете ми обясниха, че предния ден до късно, до 10-11 часа са опитвали да направят промени в системата, свързана с карантина и не са успели. Госпожа Цеца Янева, мисля, че беше главната счетоводителка, изяви желание да помогне, като вчера беше дежурна на аерогара Варна и така, за което много благодаря. Но след разговор с граничната полиция, говорих отново с нея, тя ми каза, господине, няма да стане. Няма да въпусна, защото сте нямали основание достатъчно да излетите. Това също ме шокира. Ясно. РЗИ и Външно министерство с едни указания, които са ви успокоили и са ви насочили да направите това пътуване. Гранична полиция с написаното в компютъра с съвсем други указания за това, че сте нарушител. А може би да. Ще бъдете и обвиняем. Да, ще продължим да търсим реакция. Мисля, че проблема идва от РЗИ Добрич, които си наложили карантината. Това ми беше казано. Благодаря ви много, че подадохте този сигнал. Ние ще се опитаме да бъдем полезни и да попитаме защо сте в тази ситуация и в това положение. Подчертавам, че сте медицински причините и за това пътуване като цяло. Благодарим ви.